И здравейте хора, вие сте Супермастър БГ, ще увелича малко звука. И днес ще направим една реакция на едно доста известно видео. Ако гледате Мъци или някой друг ютубър, те са реагирали на това видео. Обаче реших и аз да реагирам на това момче, което видеото му се казва Ям Болтове. Веднага ще ви стане смешно, когато прочетете това заглавие. И днес ще реагираме на това смешно видео. Преди това може да оставите един лайк, да се абонирате за канала ми, като ударите така камбанката, че да направо да избледне и да ръждяса. И че стига вече съм говорил и съм губил от клипа, да се впуснем в яденето на болтове. И така. Пускам на пауза, докато зареди, че тук е... зареди. Ще видим в хладилника какво има. Я да видим. Дай да видим какво има в хладилника, че ми е интересно да видя. Има нещо. Две чушки! Две чушки! Вау! Две чушки! Охо! Аз да не съм много бранец за да ги ям. Що ти напри инженер Радев за... Да бе, хапни си чушките, но я да видим болтове ли ще ядеш или и може да си хапнеш чушки, не знам. Избирай. Той просто ще има нещо, което да ям. Инженер Радев, Да, инженер Радев ще има какво да ям. Айде да видиме. има ли нещо за ядене? Какво да ти дам да ядеш, бе? Ами, да, един болт. Да, един болт. Добре, вижте сега. Има в хладилника две хубави чушки. Няма да изяде хубавите, богати на витамини, чушки. Ма ще изяде някой болт. Това просто момче е терминатор, хора. Просто терминатор. Вместо да си яде хубавите, полезни за здравето чушки, и го виждам, че е малко месце. Да хапне болт. Айде сега да видим какво ще стане. Дали ще хапне момчето болт? Сега само това на болтови гайки. Единати болта, айде. Айде. Са наяди, значи. Гати инженера. Даде на детето да яде болтове. Просто ужасен човек. Гледай сега. Гледай го момчето как гледа и яде болтове. Много вкусно. Ти сериозен ли си, бе? Да бе, и как само го дъвче. Ако беше в истинския живот и ядеше истински болтове, щеше да направо да, нали знаете, да си чупи зъбите, всичко да си чупи просто. Да си чупи зъбите и как ще го смила да не говорим. Я изяди болта. Ама ти гайшния ключ ще ми изядеш, като те гледам. Дай го. Дай го. Тури му болтове, тури му гайчния ключ. Какво ще му туриш? Ма две чушки не успя да изяде. Значи може да яде болтове, ма полезните на витамини чушки не. Дай го. Дай тук. Ай, стига, бе. Да, как го счупи, бе? Как го счупи? Това е невъзможно, хора. Не мога да бъде. Ядай ти го, бе. Изяди го, бе. Ядай, изяди го. Изядай го ми. Чушките не яде, ма болтове яде. Ма я ще ям, бе. Той ще яде. До преди малко беше се очудил. Ще ям, той яде болта. Хо-хо. А сега той започва да яде. Въобще това семейство нещо не ми мяза на нещо интересно. Ма тия гайшни ключове. Гледай, бе. Дай клещите. На ти клещите ли ще ми изядеш, бе? Сега почне и отверката. Клещите. Ще му изяде клещите. Майко. Клещи, болтове, гайчен ключ. Мачушките не успя да хапне. Дай ги. Тия са хубави клещи.
Тия са от баща ми. Айде, момче, изяш наследството си на дядо си. Изяш наследството на дядо си, ако това е баща му. Ай, стига, бе! Деца, не правете. Чайте. Дай да преместим малко видеото. Гледайте сега. Ай, стига, бе! Огледайте се в пръста. Виждате ли пръста на бащата? Забележете пръста на бащата. Той е кафяв. Това значи, че това е шоколад. Той се отцапал шоколад, хора. Как ни заблуждават? Деца. Гледайте. Как ни заблуди. Отцапал си е пръста с шоколад. Доказателство. Не правете така. Не яще гайчените ключови на вашите родители. Аха, добре. Значи изяде наследството от дядо си, той му тури болт, гайчен ключ, клещи и ни вика, като си дава на детето тея инструменти за ядене, ни казва ние да не ядем инструментите. Виждате ли? А не е полезно. Не е полезно. Като не е полезно, що го даде на сина си? Гледай как сега... Какво ще стане с него? Макар и да е много вкусно за някой от вас. Да. Така че довиждане, ще търся нещо друго за ядене, защото все пак ще ми трябва тия гаечни ключове. Да беше изял чушките, момче. Да беше изял чушките. Гледай шоколадовите инструменти. Той се беше отцапал, хора. Той се беше отцапал. Добре, пускам на пауза. Хора, вижте. Намерих още едно видео. Разрових се из този канал на момчето и видях ново видео Лов на Агне. Сега ще реагираме на това видео от същия канал, което е по-ново. Почваме, хора. Сте с филма на Йован Николов и... Изабела Петрова. Не, стана обяд. Много е горещо и сме гладни. Тогава тури един болт изяш. Тук със сигурност всичко има. Със сигурност има болтове. Може да хапнеш един болт, да нема ядове. Ето е моята асистентка, супер гладна. Много искам да ям каквото и да е. Само... Добре. Гатю гладнялата асистентка, бате. Сега ще трябва да потърсим нещо за ядене. Ето тази пуштост. Изяж болтове, бе. Изяж болтове. Ще се нахраниш, нали? Болтчета. Вкусни сочни болтчета. Пустост е много заставена. Няма нито един човек. Но виждаме Но има болтове. Вие са сестра си и може и двамата да се нахраните, ма както виждам те с селищата и че е в оная къща. Отиди при Радев, там ще ти дадат някоя храна, някое болче. Нещичка. Добре. Там има ли нещо? Тук сме в дива пустош, както знаете. Дива пустош, там виждам къща, отляво и виждам къща. Дива пустош му се вика това. Вижте, храна. Какво каза? Агнешко! Агнешко! Ще ударят ти ягнето. Вземи тури един пирон, нещо изяш там, нали ще се нахраниш? Сега трябва да си уловим Агнешко. Агнешко! Изяж вземи един пирон, бе. Знаеш ли как ще те нахрани? Момчето е гладно. Да се насити с един пирон. Не убивай горкото животно. Много да внимаваме за увенът или за това куче. Ще е много опасно. Добре, що се доближават до него, като знаят, че е много опасно? Стоп. Добре. Пазете се от овените. Има две овенчета. Две овенчета. Аз ще се чупя за това. Аз искам да... Ето това е Агнешката глава, която исках да уловя. Но овенят ми позволи. Как може да вземеш? Ти си изтръгнал, момче. Ти си изтръгнал Агнешката глава.
Мъртвото агне започва да квичи просто. Не, момчето, което изяде болтовете, вече започва да получава някакви, не знам, промени в държанието. Така, продължаваме с видеоклипа. Ако ви е харесал този видеоклип, ударете по един лайк. Ще лайкна спокойно. И аз съм толкова пристрастен към лайковете, тъй че. При заснемането на този клип не са пострадали животни. Спокойствие. Преди това. Те са убили животните преди видеото. Ясно е. Окей, дали да правим ново? Окей, продължаваме, хора. Значи, пишете долу в коментарите, ама не забравяйте да пишете в коментарите. Искате ли още такива видеа с реакции на това момче, което ни представи днес как се яде болтове добре, как да се наситите с тези вкусни витамини от болтове вместо чушки и как се лови ягне с асистентката му, която беше днес много гладна заедно с него. И в тая дива пустош намерих в някаква къща и ягне. Дивата пустош на село. Окей, хора. Значи искам да помоля никой да не хейти този приятел. Всичко е направил, но за забавление, а не за хейт. Тиче, момчето се постарало. И така. Значи, ако искате, може да ударите лайк, да се абонирате за камбаната. Знаете как тя да раждаса. И така, аз бях Супермастър БГ и чао!